Защо според мен се получават така наречените балончета, мехурчета при втори слой финишна шпакловка? Много хора казват, че при втори слой турбозола, тъй като е порест, се вкарва въздух и този въздух се опитва да излезе. Да, но защо когато при първата ръка се нанесе, няма такива проблеми? Според мен, още при първата ръка имаш плътен слой и още тогава, ако е някакъв въздух, не съм химик, не съм физик и не знам какво се случва с въздуха, но според мен, още при първата ръка, когато се нанесе, нанасиш плътен слой и този въздух още тогава би трябвало да излезе. Така, какъв е проблема според мен? Според мен, самата основа не е подготвена правилно. Тоест, грундиране е с някакъв дълбоко проникващ грунт, този грунт отива някъде надълбоко. Не ви запечатва основата. Тоест, вкарвате първа ръка, финишна шпакловка, грундирали сте с някакъв грунт, няма проблеми. Обаче, когато вкарате първа ръка и основата ви не е добре подготвена, вкарвате влага. Тази влага влиза в турбозола, шпакловката ви в последствие на допир отвън е суха и вие започвате да нанасяте втора ръка финишна шпакловка. Когато нанесете втора ръка финишна шпакловка, според мен тази влага, която е попила навътре в турбозола, тогава тя започва да излиза и тогава се образуват тези мехурчета. Затова грундирате с правилния грунт, грундирате си, подготвят си правилно основата и, както в случая при мен, няма балончета, няма нищо. Това е.